Здравейте! Здравейте! Казвам се Румяна Желева. Посещавам, може би за трети път, клиниката. След бременността и раждането получих варици на долните крайници. Доста екстремални бяха и поради това през 2013 година проведох оперативна интервенция с стрипинг и варицектомия. По-късно обаче проблема се появи отново и през 2017 година посетих клиниката и доктор Галили, за което съм доста благодарна, защото след проведените процедури като склеротерапия, се почувствах доста по-добре, което също не ми наруши начина на живот. Нито си имах нужда от прекратяване на работния процес, нито от ограничаване на физическата активност. Е доста голямо предимство на този метод на терапия, защото проблема той се е хроничен и той рано или късно и след оперативна интервенция се появява отново. Поради тази причина се налага човек да търси лекарска помощ не само еднократно, и благодарение на тази терапия, която доктор Галили провежда, се чувствам много добре, нямам никакви оплаквания към този момент, просто си идвам на редовни профилактични прегледи. Вие самата сте лекар, предполагам сте проучили преди да се доверите на доктор Галили за метода склеротерапия под ултразвуков контрол. Къде прочетохте за нея, за да стигнете до Дорис Клиникс? От пациенти имах 2-3 пациентки, които бяха живеещи в София и които бяха идвали при доктора, бяха получили медицинската помощ. И след това вече започнах и да прочетах, информирах се. Като дойдох на място, подхода много ми допадна и професионалното отношение на доктора. Това, че няма възстановителен период и това, че има ефект. Всъщност вената, която той ви лекува през 2017, изчезна. Да. Тя венозната недостатъчност е хронична. То няма как с магическа пръчка да изключим всичко. И като има такава недостатъчност, той клапата, тя на някой друг съд също дефектира и такъв е гена. И се получава нова. Да. Вие като лекар вероятно сте проучили как можем да профилактираме или да поддържаме едно добро здраве на вените. Теглото и движение, но пак казвам, това, което генетично ни е заложено, каквито и хранителни режими и двигателни да правим, няма голям ефект. Просто човек трябва да си търси лекарската помощ. Вие сте гинеколог. Често ли наблюдавате жени, защото вие работите с по време на бременност и след раждане се получават тези... Често се получават разширени вени. Да.